Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как рисувам. One minute. Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как рисувам. Днес ще нарисувам... Какво да нарисувам? Например, покемон. Да нарисувам ли покемон? Добре, да започваме. 3, 2, 1, старт. Правим едно кръгче. Хубаво кръгче. Едно хубаво кръгче. Така. След това правим една хубава черта. И оставяме малко място по средата. Слагаме по средата едно малко кръгче. Нали? Това кръгче е още мъничко. След това взимам да правя луна. След това почвам да рисувам небето. И сме готови. Сега очертанието. С какво да отцветя? Къде ми е черния фломастер? Да видим. Да го потърсим. Може би черния фломастер го няма. Може би ще трябва да го потърсим. Ето го и черния фломастер. Сега хубаво слагаме капачката. Очертаваме покемона. Хубаво очертаваме покемона. Виждате ли? Хубаво го очертавам. След това очертавам вътре онази черта по средата. Правя кръгчето по средата. Го очертавам. И малкото вътре. След това небенцето, както и луната. И сме готови. Сега е време за оцветяване. Да видим какъв фломастер да изберем. О, черен! Така, трябва да отцветя ето тук черно. И после ще отцветя в синьо, след това в жълто и така нататък. След това ще нарисувам още един покемон отстрани. И да знаете, че това е най-хубавото нещо. Да рисуваш. Така те успокоявам. Така, отсветихме в жълто, а в синьо сега търсим жълто. Ето го. Намерихме жълтото, отсветяваме луната и готово. Сега вземем сиво. Търсим сиво. Ето го и сивото. Готов. И този покемон е готов. Как изглежда? Добре, ето е моята рисунка. Ако сте ми харесали рисунката, накрая може да видите какво има в покемона. О, вижте какво Пикачу!
Вижте колко е сладко. Имам хора още един покемон. Вижте. Този покемон съвпада с това Пикачу. Имам още един покемон, но този е моя покемон, който само мой... А сестра ми също си има покемон. Както знаете, аз имам сестра и тя също си има същия покемон. И Пикачу има вътре, но не е същия Пикачу. Е същия цвят, но обаче не е много такъв. Същия. Той не спи. Моя спи, а нейния не спи. Затова, чао! Затова, наистина, чао! Благодаря, че гледахте моето рисуване. И се сбогувайте с рисунката ми. Рисувам ли грозно? Ако рисувам грозно, сложете така. Ако рисувам красиво, сложете така. Сега благодаря и чао от мен и се абонирайте. Чао!